Започват новините на DCTV в сряда на обед. Добър ден, аз съм Йорданка Гологанова. В резултат на снеготопене и оттичане на реките са възможни повишения в средното и долно течение на Марица, съобщават от Министерство на околната среда и водите. Предупреждението е за съществени повишения на всички реки в южните и централни части на страната. В момента нивата на повечето от наблюдаваните обекти са над праговете за високи води, но под праговете за предупреждение. Прогнозите сочат, че в следващите 3 дни няма да вали. От началото на месеца полигоните за борба с градушките у нас са оборудвани с нови саморазпадащи се ракети. Целта е да се избягват инциденти с по-големи отломки, каквито случаи има доста през изминалите години. Областната дирекция за борба с градушките в Пловдив защитава най-голямата територия в страната – близо 4 милиона декара с посеви за над 400 милиона лева. По тази причина единствено на територията на региона са изградени два контролни пункта в селата Голям Чардак и Поповица. Репортаж на Ралица Дикова и Стоян Станчев. От Агенцията за борба с градушките обявиха, че има достатъчен брой ракети, които при опасност ще бъдат изстреляни срещу облаците. От началото на месец май са проведени две въздействия от контролния пункт в Поповица. Според актуалните данни, масирани градоносни облаци се очакват през предстоящите почивни дни. Имаме 4 минути да обработим всичко над защитата. След това пристига следващия пакет от радиолокационната информация. През тези 4 минути може да са 2, може да са 3 облака, може да се работи с няколко ракетни площадки. От началото на сезона през май до октомври служителите дават денонощни дежурства. Площадките за изстрелване на ракетите в областта са 50. Стрелците имат една минута да изпълнят командата. 42, получаваш команда, зареди. Прието. 27 огън. 327 огън. 14 огън. 314 огън. Директорът на регионалното звено Пламен Вълков е категоричен, че облаците не се разбиват, а се засяват с реагент, който представлява сребърен юдит. Това представлява най-образно казано кристалчета, допълнителни кристалчета, които върху тях се образуват самата влага в облак, която се наслагва върху тия кристалчета. Няма разбиване, нито разтопяване на самия облак. Методът е внасяне на допълнително зародишови зърна. Има забрана за стрелба с ракети в населени места и около стратегически обекти. Въздействията се координират с ръководител на самолетните полети, защото на територията на Пловдивска област има общо 3 летища. В окръжен съд Пазарджик ще се гледа делото за тежката катастрофа между пътнически влак и тир, която стана на 7 май 2014 на неохраняем ЖП Прелес в индустриалната зона на град Септември. Тогава загина една жена, а трима души бяха ранени. Шофьорът Спас Германов от Пловдив е привлечен като обвиняем за причиняване на сблъсъка с пътническия влак. Делото се гледа по общия ред заради несъгласие на Германов с някои от твърденията в обвинителния акт. Подготвената промяна в закона за лечебните заведения ще закрие 9 комплексни онкологични центрове и ще изправи пред срив системата за оказване на спешна помощ на онкоболните. Това е позицията, която БСП заема по проблема. Социалистите апелират предложението да отпадне при дискусиите в пленарна зала. Намеренията са диспансерите да се влеят в областните болници, но там този вид болни няма да получават специализирана грижа. В същото време стотици квалифицирани медици ще бъдат освободени и ще намерят реализация зад граница. От БСП поставят проблема и в светлината на намерението на Министерството от до година да закрие 50 болници. И още забележки към закона за лечебните заведения. Специалистите по здравни грижи в страната настояват за промяна на стандартите за акредитация. Те искат да бъде разписано изискване за минималния персонал, с който едно здравно заведение може да започне да работи. По световните стандарти на един лекар се падат 2 медицински сестри, а у нас те са по-малко от една. Коментар на Тея Цировска, председател на Сдружението на професионалистите по здравни грижи в Пловдив. Затова всъщност в момента има и такъв бум на частни болници.
защото когато няма изискване, няма стандарт, си позволяват да откриват лечебни заведения без наличен персонал. Uh-huh. Ръководството на нашата асоциация е поставило проблема не само пред този министър, той се поставя всеки път при смяна на министри и изобщо на правителства. А сега в момента знам, че от вчера информация работи се с комисиите по акредитация, работим и с Министерството, за да може да се въведат изискванията при акредитация, да има определен брой специалисти по здравни грижи, това да бъде залегнало в акредитационните карти и документи. Тоест, ако една болница не отговаря с своите си човешки ресурси на стандарта, да няма разрешение да работи или да бъде отнет лиценза за работа. Община Пловдив организира нов търг за отдаването на сградата на Детмак под наем, след като предишната процедура завърши с неуспех. Новата дата е 20 май, като с решение на Общинския съвет е определена минимална наемна цена от 17 000 лева без ДДС. Наемателят ще получи помещение с площ от 1000 квадратни метра на главната улица и ще трябва да вложи 187 000 лева за ремонта им. Впоследствие сумата ще му се приспадне от дължимите наеми. Общината гарантира договор за 5 години. Да припомним, че сградата на бившия магазин Снежанка на главната се поделя между общината и частни лица в съотношение 60-40%. С тази информация завършва обедната емисия новини. Подробности за случващото се в града и региона може да намерите и на сайта dcnews.bg. Спокоен следобед, дами и господа!